Господин Христос. Ето микрофони на екипа. Заповядайте, господин министър-председател. Добър ден. Мислех да не идвам. И ви погледах така по... Но ви гледах. Седнете, бе. И... Трябва да ви кажа, че ми харесахте. Защото когато съм в залата, когато сме тука, и то вниманието, разбираемо защо, на медиите отива към нас. Сега разбирам защо и нашите опоненти искат да ни вкарат в само компроматна игра. На практика, а и днес като им видях листата, може би имат само един човек, който нещо разбира от европейска работа. Нещо може би. И го казвам, защото и аз самия на времето бях склонен да оставиме за отговаря за европредседателство. Госпожа Злата. Оттам нататък е шпионин държавна сигурност. Шпионин държавна сигурност. И... Понеже знам, че не особено нашите колеги от СДС веднага ще заподозрят Русия, искам да ви кажа, че съм убеден, че дори и те нямат нищо общо с тази листа. И не за друго. Защото те толкова пъти бяха излъгани, че ще се случи нещо и по проекта Белене, и по Южен поток, и по така нататък. Толкова пъти бяха излъгани, че надали им вярват. Истината е, че някой иска да им се предложи. Но не е наша работа да ги коментирам. Тези избори стават важни не заради властта или колко хора ще вкараме в Европарламент. Стават важни, защото действително много троянски коне ще влезат в Европейския парламент. И това е видно. Тук правя само една скоба. Бях сигурен да се обзаложа за Иво Христов и това, че е в листа, защото ги гледах с Корнелия Нинова как се гледат ония ден. И как изведнъж бе направи този констативен съвет в нищото, с никаква цел, освен да се говори нещо по темата. Видях ги, след това някои ме опровергаха, защото той стоял зад нея и няма как да се види. Сега едно 3 часа, така поне малко не се обръща човек или стои като изтукан. Така че и това е обяснило. По всяка една тема показахте компетентност. И няма шанс по нито една тема никой да ви надбори или да излезе по-добре подготвен. Затова съм сигурен, че ще започват и ще свършват с апартаменти и подобни тераси. Ние шамарите си ги изядохме, ние нашите уроци си научихме. Мисля, че всички са наясно на какво най-много реагират хората. И че това не трябва да го допускам. Само завчера, заради часовата разлика, в 2 поредни дни, но на практика в един ден, благодарение на изключителното ни европредседателство, признато от всички. И не случайно, навсякъде където отидаме, България се сочи за пример. Навсякъде. И то не, че някой ги кара. Просто хората си ни признават за това, което сме направили и правим. Дори елементарни неща, ако трябва да сравните. По време на нашето председателство, знаковата среща Европейски съюз Турция се проведе в България. И на нея дойдоха
и президента Туск, и президента Юнкер, и президента Ердоган. Срещата Китай-Европейски съюз не се проведе при нашите приятели в Румъния, се проведе в Брюксел. Колко от вас се я чуха, друг въпрос. Видите разликата. Нали имаше една игра, намерете разликите. Може да си играеме с тях на разликите. А в двете най-големи столици на света, Вашингтон и Пекин, в един ден, заради часовата разлика, във Вашингтон финансовия министър Горанов подписва за световния изнесен аутсортинг център в София. На Световната банка. На Световната банка. Най-голямата банка. Със седалище Вашингтон, Д.С. Както обичат да казват нашите проамерикански приятели. В същото време, в Пекин и съответно китайския премиер, заедно с мене, хванати за ръка, се взима решението глобалния мозъчен тръст на инициативата 17 плюс 1 да бъде пак София. Владо Кисьов за мен е, дет се вика, да ме, Румен, извинява, нали? Не ви забивам, нали, никакъв трън, малко като БСП почнах да говоря, нали, за втория, за третия. Но той е дипломат. И той може да стане и да ви обясни, ако някой не разбира. Какво значи едновременно в Пекин и Вашингтон да се вземат тези решения за София? Не в Атина, не в Белград, не в Загреб, не в Прага, не в Словакия, не в Будапешт, не в Букурещ. А в София и двете. В момента имаме един българин на най-висок пост в света. Това е Сергей Станишев. Лидера на ПЕС. Левия Манфред Вебер. Не включването му в листата и само това ще си позволя да тълкуваме, че нашите опоненти вече нямат нищо общо с европейските социалисти. Това ще бъде тълкуванието навън. И когато той отива да представя, примерно Франк Тимерманс, европейски социалисти за висши постове, всеки може от опонентите да каже, бе, ти в България не беше сложен в листата си, дошъл тук да ни помагаш. В същото време министър Кралев подписва в Солун за европейско първенство, обща кандидатура. Сиреч, нашето председателство продължава. Нашите идеи продължават. За европейското първенство по футбол. И защо не е? След като България проведе прекрасно световно първенство по волейбол. Вярно, струваше ни 10 милиона. Много проведох. Струваше ни много повече, защото ако нямахме направените спортни зали, какво световно първенство щяхме да имаме? Какви световни първенства по гимнастика щяхме да имаме? И да не изброяваме всичките от атлетиката, да не пропусна някой, че са чувствителни. Ми като говорим за култура и за образование, няма театър, няма опера да не е отремонтирана. И между другото, понеже с Андрей Пленкович доста си говорих с Харватина, и е страхотна реклама. Трябва да седнеш и с нашите производители на филми, и с чуждите, и Играта на тронове, и Междузвездни войни. Сега ги снимаха в Харватия, само благодарение, а не в България, на това, че той им е дал специални условия за киноиндустрията.
Обаче рекламата е страхотна за държавата. А всичко беше в България и е в България. И дете се вика, последния момент, дали ще се откажем от тази индустрия, защото и Хърватия, и Сърбия, и Гърция, и Румъния дадоха същите преференции. Си реч, ние караме още по енерция. Събери културтрегерите, говорете си на тази тема, дете се вика, последния момент е сега. И ще загубиме, ако не го направим. Давам само пример. Всички знаеха и показваха къде са снимани сцените на тези два филма, които надали някой света не ги знае. И рекламата им е страхотна. Нещо, няма да се задържам. Дойдох само да ги поздравя. Защото този път действително ви гледах и бех притеснен за партията. Има вече много хора, които могат да теглат спокойно нагоре. Така че път ще им се дава, а вие сте и достатъчно млади. И ви дадох, исках да ви дам тези параметри. На финала сме и за големия завод, но ще мълчиме, докато и архитектите не се върнат, Торник. Конкуренцията е голяма, но ние без да шумиме, мисля, че се оправяме. И ще финализираме успех. А именно защото пък на Балканите създадохме такова усещане за значимост, нямащо го досега, не казвам, че ще бъде, но до година Берлинския процес ще е в София. Не казвам, че ще бъде, но... Случайно, като си говорих с канцлера, тя вика, България толкова добре, толкова много работи направи, сега е Полша. Викам, като сме направили толкова, то толкова. Кво да е толкова? Та така от реакциите, мисля, че добре са ни оценили. И виждате, че колкото повече се отдалечаваме от председателството, се въздиша по нашето председателство. Защото на срещата в София дойдоха абсолютно всички лидери, без изключение. В Австрия отидоха половината. Като не отидоха Германия, Франция, Холандия, Белгия, Великобритания. А тук в София дойдоха всички. България се дава за пример за справяне с мигрантската вълна. Навсякъде. Навсякъде. И сега, понеже няма мигранти, бъдете внимателни по места, да не разиграят пак етническата карта. С някоя и друга провокация. Що те няма какво да направят. Те няма какво да кажат. Те нямат един успех, който да покажат. Аз разбирам да се закичиш с знамето на разследва журналист. Много готино звучи. Много готино да биеш по човека, който е арестувал наглите, спрял отвличанията и така нататък. Обаче въпросът е, като си разследва журналист 4 години, докато си бил сянката на премиера, кое разследване си направил тогава? Аз бих задал такъв въпрос. Или си само разследваш журналист, когато си опозиция, когато управляваш, не разследваш нищо. Аз мога да дам поне 100 примера по време на тройната коалиция тогава, която е можело да се разследва. Си речи, избираме си, когато сме разследващи. И ние като ставаме опозиция един ден, ставаме разследващи журналисти. И почваме да си разследваме.
И някой като те закачи, кажеш, аз поне съм разследваш, те за това ме притесняват. А докато си бил 4 години в държавната вила, какво си разследвал? Коя точно работа? В България, давам ми се един пример и спирам да приказвам по тази тема. Но вие може да зададете този въпрос, когато ви питат. За транспортните работници, какви усилия положих? Това трябва да се обяснява. Кои не дойдоха? Сега тук Кисьов може да се разсърди, че точно от ДСБ ни отрязаха главата, като техния евродепутат не дойде на гласуването и си измисли какви ли не неща. Докато нашия Андрей Новаков се вози в камион до там, само и само за да покажем подкрепата си. Тая седмица се надявам с Росен Желязков да направим първа копка и на трети мост на Дунава. Невероятни усилия ми струва, но където видя колежката, румънската премиерка Вьорика. Добър ден, Вьорика, кога почваме моста? Довиждане, кога почваме моста? Здравей, кога почваме мост? Ще кажа да, и аз исках да е на още един на Русе да направим. Но те не искат, защото оттатък е тресавище, трябва да правят много тежки обществени поръчки, те се плашат от тях, докато за Свищов Зимниче са готови. Ми нека го направим. То е публично-частно партньорство, държавата пари няма да дава, ще подготвиме само инфраструктурата. Така че, надявам се тази седмица да финализираме, но всичко това е усилие. С Ципрас и китайския премиер сме на последна фаза за финансиране на Солун, Кавала, Александрополос, Бургас, Варна, Русе за ЖП линиите. Като един огромен проект. И понеже Българската банка за развитие има най-големия кредит с китайската банка, аз няма да се учудя. Не казвам, че знам, но няма да се учуди, ако след Световната банка, другата така съизмерима, малко по-малка, Китайската народна банка, също открие своя офис в София. Просто такова ми остана усещането, слушайки колегата Ли. И понеже имаме 70 годишния от дипломатическите отношения, очаквам до края на годината президента Радев и Си Цзинпин да имат среща в България. Всичко върви добре по организацията й. И тогава ще се подпишат и ще се договорят и са сериозни неща. Но нека да станат. Сега днеска говорим за каквото е станало вече. Но конкуренцията, която създадохме, дава добри резултати. И затова ме е толкова яд и ми иде да взема един чук и тераси, покриви, къде има да го щупа и да го приключим, защото всеки ден ни отваря тая тема и ние не можем да се извадим от нея. А толкова добри неща се правят. Говорят, че 10 милиарда се крали на година. Понеже те са действително пропагандата на Гьобелс. Знаеки, че една лъжа 100 пъти, като се каже, те не са и различни от тях. 100 пъти, като се повтори, тя става истина. И сега на Конституционния съвет попитах, ако се крадат 10 милиарда на година, първо дай да видим от къде. Миналата година капиталните ремонти са 3 милиарда и 700 милиона за държавата. Тая година са 5 милиарда и 100. Как ще се откраднат 10? Нали, започвам с хумора, защото то звучи хумористично. Второ, ако приемаме, че при нас е вярно това, даже не мога да го кажа, но хипотетично да приеме, че е вярно, къде в бюджета са се намалили с 10 милиарда? От времето на управлението на БСП с премиер Орешарски. Как като за
армията за над 150-200 милиона. За МВР над 150-200 милиона. Двойно увеличение на учителските заплати. За всеки празник по 50 и няколко милиона за пенсионерите. По 105-6 на година извън пенсиите. Плюс увеличението на пенсиите. Плюс 150 милиона за хората с увреждане. Плюс за спорт, култура, образование. Да не ги повтарям. Завчера още 50 милиона за заплати за медицинските сестри. Къде са били тези пари в бюджета на БСП, за да ги видиме? Тогава са имали брутен вътрешен продукт 56 или 57 милиарда, сега е 120 милиарда. И ръста на контрабандата под 5%. Тогава 34%. Значи те техните 10 милиарда сигурно където са крали, искат да ни ги припишат на нас. Но ето, аз ви давам разбивка на цифрите. Дори най-тежката, тя не е компромат, защото си е истина, за смяната на уплътненията на линиите по граф Игнатиев. Не, че преди по тяхно време по социализма имало изобщо уплътнение. Трамвая дрънкаше, се чуваше от НДК на Централна гара, като върви. Но сега подмяната е за 200 хиляди. Сиръч, ако някой имал изгода и той си понесе наказание, колко да е разликата? Хората от Северна България, този месец ще направим поне две, за да стартираме веднага. И мисля, че и на Търговище вече... Защото, знаете ли, те червените олигарси много добре са знаели, че като дойде ГЕРБ на власт, ще прави пътища, ще прави магистрали. И навсякъде са изкупени кариерите и земеделските земи. И сега, като влеземе на земеделските земи, те обжалват и ни спират. И белкопитово Търговище буксува, докато не се разплатихме. Даже помните, ходих в Търговище да говоря аз с местните олигарси земеделски. Така че поне две копки ще сортираме, Струма върви, Северна България от Монтана нагоре също. И трябваше Ботевград, Мездра. Това ми е много важно да го придвижиме бързо. Ние направиме ли Ботевград, Мездра, съвсем различно. После от Мездра до Враца е 4 лентов път, обходите са ни готови на Монтана и Враца. Ще фърлим усилия и ще ги направим. Горанов го няма, защото е в Штатите. Той е Цецо, той е Горанов. Това са ни важните неща. Хората от Племенско. Това, че възстановихме Долна митрополия, военното училище, се приема много добре. И то си е справедливо, и то е правилно, защото милиарди се дават за военна техника. Трябва да има и наземен състав, и летци, и пилоти. А и са страшно готени там, като ходих да ги гледам. Курсантите направо разкошни деца. Така че се надявам парламента до края на месец април да го приключиме, за да може на парада на 6 май да дойде и военното училище Георги Бенковски да се представи на софиянци, така да им е драго. За да не ви отнемам повече от енергията, пак казвам, много добре се представихте. Има какво да се постига. Нанесоха ни тежък удар. Сами сме си виновни. Убеждавайте хората, че ще бъдем по-добри. Не, обръщайте внимание. Тези хора, които са там, и аз не случайно много пъти съм ви връщал към учебниците на КГБ. Как се прави компромат? Значи той така трябва да се направи, че този, който го чете, Владо, да се отврати от себе си, докато го чете. Толкова трябва да бъде гаден и лъжлив. Така трябва да бъде направен. Тези хора си измислят, легендират си. Това не е случайно.
са деца, не случайно са възпитани в такива семейства. Измислят си легенда, като на всеки разузнавач. Така повярват в легендата, че са такива, разследващи или едикви си. Че то си, те си вярват, разбирате ли? Те вече си вярват, че са такива. Те забравили всичко друго. Те вече вярват, че са там такива борци. И това е много тежък синдром. Много добро настроение съм, като ви гледах. Заключи сега нещо, за да се види ръководното начало на водача на листата. Това сме България. Това сме България в Европейски съюз. С лидер премиера Борисов, отбор с платен визия за бъдещето. Днеска Челси и Ливърпул. Сериозна работа. Добре. Желая ви приятна неделя. И хубав ден!